Здравейте на всички! Включихме се, за да ви благословим, да ви поздравим за новата 2024 година. Това, което ние вярваме за правилната основа, която е Исус Христос. Ако до днес основата ти е била финанси, работа, хора, на които си уповавал, това, което ти пожелаваме, да изграждаш взаимоотношения, да изграждаш финанси, бизнес и семейство върху правилната основа, която е Исус Христос. Само тогава ще бъдеш благословен, тогава ще бъдеш успешен в мощното име на Исус Христос. За семействата ни искаме да ви благословиме, да имате здрави семейства, здрави взаимоотношения в семействата ви, да живеете в единство, мъже и жени с децата ви, защото Бог е обещал всяко свое обещание и благословение там, където има единство. В единството Бог ще ви благослови. Бъдете благословени в името на Исус. Поздрави и от мен за новата 24-та година. Вярвам за много любов, за много благословения, изобилни съвършени изцеления върху живота ви, семействата ви, изобилен мир, изобилно щастие, изобилни от чудеса и знамения и да познавате Исус Христос като Господ и като Спасител. Пожелавам ви да бъдете канал за благословение. Това, което Господ ще ви благослови през новата година, вие да бъдете канал за благословение, да достигате хората с финансите си, с любовта си, с живота си, с посланията, които Господ дава вътре в сърцата ви. И видението на църква Божествен живот е да бъдеш поклонник и да се покланиш на Господа. Това означава да живееш зависим от Неговото присъствие, да търсиш Господа в молитва, да се учиш, да Му благодариш за всичко, дори за лошите неща, дори за добрите неща, всичко, което ще поднесе тази година, да се учиш да живееш живот на благодарност. Благославяме ви в името на Исус. Честита нова година! Честита нова година! Бъдете изобилно благословени! Изобилно благословени в мощното име на Исус Христос. Амин! Амин.